Лятото вече чука на вратата и не мисля, че има по-подходящо време от това да си направим един хубав летен грим. Без фондютен, без коректор и никакви тежки продукти. Наскоро си купих ето тази чудесийка от The Body Shop. Има един оранжевеникъв цвят, който е с златни частици. Може да се използва като сенки, като хайлайтер, може да си го намажете на тялото. Него си го нанасям директно върху очите. Въпреки че изглеждаше доста пигментиран, както виждате, не остава същия пигмент върху кожата, а по-скоро оставя някакъв glowy ефект. Моята кожа е смесена към мазна и няма как да не запечатам кремообразните продукти с нещо прахообразно отгоре. Затова ще използвам една златна сянка, за да запечатам отгоре клепача. Слагам си една бърза очна линия, защото ако сте гледали поне 2 мои видеа, знаете, че аз без нея не мога да живея. Докато чакам очната ми линия малко да изсъхне, си слагам един безцветен гел за вежди. Тази спирала на Maybelline ме спечели още откакто бях над 15 години, заради формата на четката, която е единствената такава, която може да задържи правите ми мигли, поне малко извити. Вижте сега какво остава само от един единствен слой. Няма друга такава спирала. Maybelline, мисля, че е време да работим заедно. Преминаваме към пудрата, която отива върху цялото ми лице. И за финал ще използвам гланцът на NYX. Този гланц просто го обожавам, защото се задържа изключително дълго време. Забравих в началото да ви покажа слънцезащитата, която използвах. Това е новият стик на Юриаш, който е абсолютно невидим, супер гладко се нанася и е просто страхотен. И с това моят летен грим вече е готов.